И здравейте хора, аз съм Ивайло и добре дошли в днескашния епизод, където ще правим първия ни рекорд на видео на блок Dash Endless с мой приятел от Discord сървъра. Ще цъкаме заедно, това ще ми е първото видео с приятел, който ще се чува, надявам се, и ще участва в мое видео, за да видим докъде ще успеем да стигнем, до коя вълна или както на английски, wave. Също така вече съм от друга камера, която мисля, че връзката ще е по-добра, така че важното е само да се надяваме. Оставете лайк бутона от натискане, абонирайте се за канала, оставете коментар дали ви е харесало видеото или дали мислите, че този рекорд, който ще стигнем днес, е добър или не чак толкова добър, смисъл такъв слабичък, нали? Надявам се да се забавлявате заедно с нас и да видим какво ще направим днес заедно с моя приятел Кристиян. Хайде да отиваме към игра номер 1. Добре, започваме първата игра. Block Dash Endless, ето Кристиян. Точно така. Точно така, абонирайте се хора и оставете лайк на видеото, както ви казах преди малко. Добре. Да, също. Сложил съм си без емоти този път. Забавих си емотите, брат. Не. Ще се опитам. Късмет, живи и здраве. Така, давай, бе. Ауей! Не, бе. Иди да бъдеш така, играйте нормално, бе. Човече се чува ехо. Спря. Неговия най-висок Wave е 50 и нещо. Колко ти е Wave, бе? Да, той е 139. Аз по принцип можех и да съм повече от него. обаче не съм правил рекорд от 2 месеца и той ме е подминал. Моят рекорд е 115. Да видим. Мама мия, пицария. Не, аз го подобрих. В смисъл, не съм го подобрила, 110 си беше. Обаче, не. Добре, давай ти поне, бе. Не! Защо умряхме толкова рано? Човека, маската няма талант, не мога много на този лабиринт. Добре, първата игра е загуба. Окей, момчета и момичета, този път сложих и емотите и сега почваме следващата игра. Точно така и Stumble Guys е много яка игра и всички игри, които снимам според мен са много яки. Спокойно, това не е спонсора на днескашното видео. Да, не ви караме на сила. И мен ме удари. Добре. Да, точно така, хора. Или утре, или в събота ще има стрим на Doors, Roblox Doors, така че бъдете там, не падай. Също така. И за сега регуламе стримовете да са само на 3 игри. Първо Stumble, т.е. Stumble Guys, Brawl Stars и Roblox, което са пани, на това стримвам. И отново ви казвам графика за видеа понеделник, сряда и петък. Някой път може и другаде. Графика за стримове петък и събота почти всеки път. Добре, пак умерихме бързо, за жалост, проседем. И така, хора, за миналата игра умирането си имаше причина.
така че спокойно, наистина. Кристиан не можа да участва в играта просто и накрая дойде и той шипа го удари и фръкна в лазера. Да, няма проблем. Така, добре, поредна, мисля, че трета игра, точно така. Точно така. Те хората, в да мултите, реших да не слагам ръкавичката. Не го сложих. Някой път може да направим трика с сърцето хора, така че останете накрая до видеото. Изгледайте цялото видео, така че може накрая на това видео да се опитаме трика с сърце. Това няма да го коментираме. Дай да направим поне една хубава игра днеска, че разочаровахме хората, бе. М. Между другото, може да качваме видеа на Among Us. Пишете в коментарите, ако искате видео на Among Us. Също. Да. Има Имаме 53 абоната за 0 време, така че много ви благодаря наистина. Дано не, опа аз се качих на главата. Благодаря. Благодаря. Бам! Не, повече няма го правя. Повече няма го правя това. Добре, че този път нямаше как да умра. Можех да се спася със сигурност. Но миналия път умрех точно така. Танца? Добре, хора, добре, така. Не, не ни върви. Какво се случва? Това видео ще е провал. Последна игра, хора, след това се опитаме да направим трика с сърцето. И това ще е всичко за днес. Ще чакаме да... Да се упражняваме. Добре. Това видео ще го гледате сигурно утре някъде сутринта, не знам. Не. Да. Че да ви му работи топа топа. Вижте ма какъв огън и такова му работи. Да. Аз съм Господ, брат. Не. Шит. Добре, така. Ще минем от тук. Ние сме по един калар, така. О, това този звук не прозвуча ли малко с по-7? О, накосам. Чайте, че пак щехаме да са... Не, някакъв. Аз правя път с обувката. Мини през пътя.
Добре, че ще го направи, брат, иначе ако бях пуснал танц, може би ще да бъдеш дед. Добре, даме така. Добре, няма да го правя, всъщност. И вълна 15. О, yeah. Давай да не взем да съм. Аз ще имам. Да, ама не казвай 100 пъти абонира. Ще го кажем вече 3 пъти за това видео. Абонирайте се и лайквайте. Да. Я. Добре. О. О, е. Пътя се води на лабиринта. Добре. Да видим какво ще направим. Много е напечено, жалко, че не мога да смогна да сложа, аз пък му смогна да сложа музика, защото ще ме копирайтнат. Не! Защо? Еми, 27 лайв за днеска. Може друг път да успеем да го направим по-добре. Вижте го как танцува пък то, защо, човек? Да, бягаш от това, бягаш от, как се нарича, пироните, стената. Шипуете, бе, брат, шипуете. Да. Ух, майко. Човек, давай. Да се опитаме да направим така със сърцето. Бягай, мале, брат, чайчен. Всички при мене спът, при тебе спът ли, бе? Бягай бързо, бързо. Ох. Добре, сега трябва да се опитаме. Ако направим така със сърцето, хора, може би, може да се опитам да го изрежа и да го кача на шортс. Добре, айде идвай там. И 3, 2, 1. Не, този път не успя. Окей, хора, още един опит време да видим дали този път ще успеем. 3, 2, 1. По-скоро не. По-скоро на... И тук. Не. Идвай. Така, мале. Добре, 3, 2, 1. Ама ти много късно скачаш. 3, 2, 1. Не, не. Не, бе, има на такива места, където е. Окей, хора, пореден опит. Да, той си смени скинчето, така. Бери. Че да намерим перфектното място. Да. Така. Опа! Бате, това беше най-голямата потия. Да. Не и тук. Ще умреш. Добре. 3, 2, 1. Добре, какво правиш, бе? Защо не се получава? Да не взем да направим някакъв рекорд тук. О, фак. Без да исках, пуснах сърцето. Чакай. 3, 2,
Едно. Не, защо е? Нямаме късмет да. Тук, бе, какво правиш, бе, човек? И така, хора, последен опит за сърцето. Ако не успеем, това видео ще бъде пълен провал. Нямам думи. 2, 3, 2, 1. Защо? Хора, ирония се получи. Не можахме да направим така със сърцето. Значи... И да, хора, това беше всичко за днескашното видео. Надявам се да ви е харесало. Не знам колко ви е харесало обаче, защото това видео беше пълен провал. Нито така със сърцето, май не успяхме да направим. Рекордът да ни беше само 27-ми Wave. Така че очаквайте още такива уж яки видеа. И subscribe, лайк. Не знам колко пъти вече днеска го казваме. Ако искате още и видеа с приятелите, с хора от Discord сервера, също така ви влезте в Discord сервера, няма лошо. Инстаграм ми е Ивайло Митев на английски, а Фейсбука ми е Ивайло Митев на български. Я да видим колко лайка ще успеем да съберем днес на това видео. Надявам се, чайте, че без диска ще я цъкна плей. Надявам се се запознали и това беше от мен. До следващия път, приятели. Айде, до нови срещи. Чао!